Добре, да поговорим сега за това. Много ваши колежки и колеги, имаме и мъже, болногледачи, които работят с нас, които са на вашата възраст или по-малки от вас, нали, горе-долу, се интересуват от това да имат български осигуровки в България. До момента вие сте работила с български трудов договор именно поради тази причина и сега ще заминете на различен вид договор, т.е. различен вид начин на работа и то е самоосигурено лице в България. Разкажете ни всъщност как взехте това решение. Само да кажа няколко думи, тъй като това е напълно нова услуга, която може би нашите болногледачи, а и не само, и новите кандидати не познават. Както всички знаем, ние от доста време работим като по-скоро не като работодател, а като партньор, т.е. предлагаме нашите услуги на хора, които работят сами за себе си. Използваме този начин на работа, тъй като той дава възможност болногледачите да изкарват повече пари и да получават по-добри условия на труд, което в крайна сметка, нали, всички работим за това. До момента предлагахме този начин на работа само в Германия, самонаето лице в Германия, което разговорно наричаме Гевербе, но сега вече предлагаме този начин на работа и в България. Плюсовете на този начин на работа са, че може да имате осигуровки, то непрекъснати, и то на 8 часа. Нали? Тоест, вие си избирате на каква сума и на какви часове да се осигурявате, когато работите по този начин. Взимате повече пари. Това, което е като трудност, може би, е това, че трябва да си организирате самостоятелно счетоводството. Т.е. трябва да има счетоводител, който да се погрижи за вашия начин на работа. Кажете вие как се решихте на този вариант и как намерихте счетоводител? На този вариант винаги съм държала да имам българско осигуряване и нали, пълно осигуряване. Сега, нали, във времето се смениха на няколко пъти нещата, но винаги съм оставала този вариант. И сега пак избирам по този самоосигуряването да бъда, понеже ми е важно да имам български осигуровки, за да мога да спазвам, да ползвам българското медицински услуги. И за щастие имам близка, която е счетоводител около мене. И така поговорихме, нали, точно какво е самоосигуряването, какви са плюсове, минуси, разнищихме нещата до последната буква. И това се решавам да тръгна по този начин, защото, нали, държа да ми останат, както казах, нали, тези български услуги да се ползвам тук. И да, значи всичко ще се минава през счетоводител. За момент, нали, може би за колежките е важно да знаят точно как работи цялото самоосигуряване. Добре е да се информират, за да могат да вземат също решение, защото, нали, много хора не са запознати с това нещо и малко идва странично. Значи, добре е да се го изяснят, нали, колежките сами за себе си, за да могат също да вземат едно адекватно решение и за да могат да работят, нали, съответно спокойно. Хубаво е да се намерят, нали, добър счетоводител. Това е най-важното. Да, най-важното да има адекватен човек, който да им води, нали, счетоводството и нещата. И оттам, нали, да могат да се работят спокойно и да имат едно рамо, което, нали, да им оправя документално нещата. Какви бяха усилията от ваша страна? Вие казахте, имате близка счетоводителка, която ще поеме това, т.е. вие си направихте среща с нея, тя ви разказа какво представлява това да работите като самоосигурено лице в България, какви са стъпките, за да се регистрирате като такова и може би сте обсъдила и как точно ще се осигурявате. Да, важно е, има си законни норми, които трябва да се спазват и точно това изяснихме. Нали, сега се очаква, не е уточнено още колко ще е минималната заплата, да се уточни това и да могат да знаят колко са месечните осигурявания за всичко. Там си има, нали, счетоводни норми. Сега се плаща минимално и на края на годината се изравнява. Също, нали, данък
На годината, края на годината. Само Ох, какво на е? здраве! Има нещо, което явно ме дразни тук носа. Да. Нека да го доразкажа малко това за тези, които не знаят. Когато работите като самоосигурено лице в България, е необходимо да внасят, т.е. вашия счетоводител да внася осигуровки за вас върху минималната работна заплата. И вече в края на годината се прави едно преизчисляване. Да кажем, вие сте работил 10 месеца. Взимат се доходите ви от тези 10 месеца, от тях се изкарват 25% разходи и съответно върху тази сума вече може да си довнесете осигуровки, за да бъде... да, за да бъдат осигуровките ви пълни и съответно да имате по-добра история, защото някой ден се надяваме всички да имаме пенсии. Да. Когато стигнем тази възраст. Да, разликата е, нали, че си до сега, нали, счетоводство на София Плеги не водиш тези неща. Сега трябва да се намерим, нали, пак е счетоводител. За нас, нали, няма особено голямо, нали, значение, тъй като... Тук важното е, че счетоводителя трябва да е най-добре, би ви свършил работа. Най-важното е, че счетоводителя трябва да бъде човек, който е там, където сте регистрирани по лична карта. Да, по местоживеене. Защото именно в тази община трябва да се внасят всички документи. Точно така е. Да. И за това и всъщност ние не можем да предложим нашето счетоводство да го води, защото няма как да обикалят непрекъснато държавата, за да държат работата ви легално. Добре, т.е. за да работите като самоосигурено лице в България, ви трябва две неща. Първо, да имате доверен счетоводител, на който имате пълно доверие, който ще поеме изцяло вашите счетоводни нужди. И второ, да имате доверен партньор като София Флеге, който пък да поеме административното обслужване като координатор, намиране на работно място, подкрепа във всяко едно отношение, организиране на пътуване и така нататък, на който също да имате доверие и да знаете, че ще ви предостави това, от което имате нужда. Не звучи трудно. Да, като начало, нали, като не го пуснахте това, нали, сега пак нови неща трябва да ги мислим. Просто трябва да се изяснят с правилния човек и като се изяснят, като има светлина на нещата, няма страшно. Чудесно. Много ви благодаря за този разговор. Беше много приятно и със сигурност смятам, че беше и доста полезно за другите болногледачи. Да успокоим колежките.